Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес си играем Minecraft Build Battle и е време да видим каква ще бъде днешната тема. Christmas Tree след Candy Cane, Toys или Snowman. Ами, нека направим едно коледно дърво, като знам, че аз ще се проваля, защото не мога да правя дървета, но все пак нека опитаме. Бързо избирам това. Също, знаете ли какво? Не, ще го направя ръчно. Ето така, но ще гледам да не е много голямо. По-високо трябва да бъде. И сега, къде са листата? Мисля, че ти ще ми свършат работа. Окей, ще свършат. Ами ето така. Сега трудният път надолу. Ще ми как ще го направим. Всъщност трябва да бъде без загълчета. О боже, няма ми стигне време и ще се проваля. То се знае. Не се знае, но все пак да видим. Ще успея ли да направя едно готино колено дърво? Доста съм зле в правенето на къстъм дърветата, така че това за мен е голямо изпитание в момента. Но аз не се предавам и ще се опитам да го направя. Нарочно ще го направя по-така, да имам място отдолу, за да може да сложа някой подарък. И още малко правя по него и спирам. Мисля, че достатъчно обем му придадох. Още един ред само ще сложа. Мале, какъв е този звук, бе? С едно влак мина току-що. Бум, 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 бум. Плюс, че отдолу ще трябва да го запълня, така че това също ще отнеме време. Ето вече 3 минути. Трябваше да съм приключил с дървото, но аз докато се туткам в началото и да. Така иначе ще го запълня. Готови сме! Време да пълним. Трябва да сложа и украса, трябва да го запълня, трябва да сложа и подаръци. Ако можех да направя дядо Коледа, ще е най-яко, ама за 5 минути не мога да направя всичко, за жалост. Ето така. Сега. От какво ще направя звездата? Чакайте сега. Бързо. Бързо, бавя се. Защо не ми изрежат цветовете? Така, жълто взехме. Червено, зелено. Така, така. Сега да направим звездата. Хайде бе. Олеле. Сам доста трудно ще направя тази звезда. Всъщност няма да е много трудно. Като така ще я направя. Не! Цък. О, точно пъти ли трябваше да застанеш криво, бе? Трябва си прав. Бум. Готово. Сега ако мога да дам и един ловли ефект. Ето така. Бум. О, красота! И сега започвам с гирляндите, които ще бъдат ето такива и ще ги редувам. Вървим нататък и надолу. Опа. Зелено, синьо, червено. Зелено, синьо, червено. Зелено, синьо, червено. Зелено, синьо. Опа. Синьо, червено. Зелено, синьо, червено. Зелено. И така. Сега ще направя още един друг ред. Леле, имам 3 секунди, няма да успея да направя подаръци. Color. Какво да взема? Такова и такова. И кафяво.
О, да, нямам никакво време. Цък, цък, цък. Малко я понахвърлях, ама няма как, трябва да сложа на повечето места. Еми, хора, това е нашето коледно дърво. Не успях да направя кой знае колко, но се опитах. Добре, това става. Окей, давам. Уляла. Той май не знаеш, че трябва да направя ха. Той е направил наистина дърво. Затова ще дам окей. Тук имаме дядо Коледа, но това изобщо не е темата, така че не заслужава дори да гласувам. Въпреки, че го е направил доста добре. Е, някой е написан на Осанта. Тук имаме също яко дърво. Ще дам окей за това, защото няма много форма на дърво. Тая охичка ми харесва, малка сладка, затова ще дам good. Интересно ми какво ще кажа за моята. Оле боже, тия подаръци са малко, почти колкото е охичката. Окей, давам. Иначе яки подаръци направил. Ооо, тази уха е толкова яка и с тия подаръци. Това заслужава да спечели, ще дам епик. Това е гордо същото. Само, че подаръците са по-гадни, затова ще дам окей. Абе, щеш да е яко наистина да добавя ясняк. Малко странно да има лед по елхата, ама... Така, не е ли 0.6 е направила? И аз знам какво е това. Няма окраса, няма нищо, просто някакво разложено дърво. Добре, това изглежда яко. Ще дам окей. Няма много цвят по него. Пък и сиви гирлянди. Оу! Добре, чак светещо. Браво. Това е готино. Тук имаме недоукрасено дърво. Иначе много яко го е направил. Ще дам good. Ако имаше и окраска. Оу май гаш. Това тук ще спечели. Това е брутално. Тук имаме подарък, което изобщо не е по темата. Добре. Кога ще бъде моето? Оле-ле, то сигурно е последно. Оооо, грамотевица! Няма да го съм за това. Защото скелети на дърво. Оооо, ето я моята! Уху! Е, защо пуп, бе? Добре. Тук имаме... О-оу. Няма да гласувам само заради това нещо. И това трябва да е края. Не, имам още. Той е нахвърлял повече от мен, но не е сложил звезда. Заради звездата няма да гласувам. Това дава окей за това. Щом дават окей за това? Това е просто дърво и за това няма да гласувам. I forgot the star. О, сети се. И... Това ми прилича малко на суроваска. Не знам на вас за какво ви прилича, ама... И аз съм... Уу! Аз съм трети! Не също, аз съм... Кой съм, бе? Аз съм втори? Оу! Окей! Втори съм, нали? Първия... Втори. Уху! Добре! Чак не мога да повярвам, затова толкова време го гледах. Ами хора, явно моята охичка се хареса. Надявам се и на вас да ви е харесала. Ако е така, може да хареса този клип, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде ще гледате. Бай-бай!